презентация на водородна уредба на Volkswagen Transporter 2.4 дизел мотор и собственика на лекото превозно средство. Добър ден! Добър ден! Каква икономия ви дава водородната клетка тип акумулатор, процентово съотношение на 100 км? Горе-долу, каква икономия е? Процентово 20%. Около 20% гарантиране. Това е много добър отзив. Сега да снимаме водородната клетка, монтажа на самата водородна клетка. Това е двигателя, ето, 2.4 дизел. Така. Ето къде е монтирана водородната клетка, тип акумулатор. Това е филтъра, водния филтър. Тук има компактна стойка предпазна отгоре. Ето, дигаме стойката и показваме монтажа. Е монтиран под седалката, за да не взема място излишно. Ето го, електрониката е тук. Ето така, предпазната стойка. Това е един работен автомобил. Ето, за алуминиева дограма.